Аз На съм кой роден в дом? Бокабадърци, а А, Бокабадърци. тука учех до трето отделение. После трето, четвърто учех и пето в Дреново. Одеме пешки на школа от тук. После по интернатът живееме. Одем там, после в Бокабадърци, в гимназия се запишав и там в гимназия завърших четвърта година. Абе, селото порно имаше, аз ка памтам, едно 4 скучи тук. Да. Пробвече се занимава со сточарство. Со вода и вака за стока, за нивни потреби. Имаше се седея градини и такве работи. И че ние там у градот, от градот пак ще дойдеме. Тук имаме ни стока. Въртехте што? Да, овци имаме, крави имаме. И со тоа занимаваме. После, кога завршив вече гимназија, се запости во Фени. Ама некако нешто имаше работа таму, не. И потом и за. Пак тука. И така времето почна да си тече. Времето си мине. Тука најмногу се користи за дрва. Шумско стопанство, бор, тука се чеа лужито. За земјоделие, само за потребите наши. Ако беше вака сиромашко, ама беше поубаво. Сега нема ни пат, нема ни ништо иселено селото и нема народ. Без път, кой ще дойде тук. Баво, сме навикняти тук и що ще правим сега с стоката това, нещо на децата да му онайме. И ника стари човеци у квадърци, що ще правим? Ниеме земя, ниеме лойзе. Пътличани сайме, пипер сайме, тутун сайме. Иеме 105 изглави овци.